Сега към храма. Чехи в Черепишкия манастир звучи като туристическа оферта, но историята е съвсем, съвсем различна за това как едно семейство дарява дни наред доброволен труд за наша светиня. Румяна Попова разказва. На времето този звук е бил вдъхновение за Иван Вазов. Днес от Черепишкия манастир се вдъхновяват чехи на възраст между 16 и 20 години. Води ги Марек Якубек. Знае отлично български, защото идва у нас от 1997 година. Аз се научих в село Войводово. Там правих изследвания. Знаете ли Войводово? Това е малко село близо до Оряхово. Там някога са живяли чехи. И аз там правих изследвания и там се научих на български. Помага му съпругата му Ленка, която също чудесно владее езика. Аз учих в Благоевград през 2007, когато България влезе в Европейския съюз. Водят и децата си на 5 и на 11 години, защото смятат, че доброволчеството в полза на обществото е въпрос на възпитание. Двете момичета с удоволствие се включват в работата на големите, а тя става двойно по-голяма, когато към доброволчеството се прибави и научния им труд на фолклористи. Нашето присъствие тук е резултат на кооперация между Институт за етнология, Карлов университет в Прага и скаути от пражкия квартал Горни Почерница, защото някакви студенти от нас са скаути и те просто искаха да помагат тук с нещо. Манастира ги посрещнали с радост. Манастира има нужда от много работници. Много неща има за оправяне. Аз съм сам тук и в крайна сметка свърших изключително много работа. Изчистиха една река, която минава пред манастира, която пролетно време прелива заради камъни, които си. Огромни камъни вадиха. Казаха ми, просто искаме и тежък труд. Тук в дерето се казва Дълбоки дол, има огромни камъни, които малката рекичка, която след трудно да живее идва, е донесла огромни камъни. Чистихме там реката малко да не залие манастира. С лопати, с кирки чистиха дерето. Това не е правено тук от десетилетия. От сутрин до вечер работят. Изчистих един склон към тази къща, тъй като ще правим ремонт горе, рушидовата къща, да може по-спокойно да се работи. Това беше обрасло десетилетия, не беше влизано. Прибарският кът надолу. 10 чувала с пластмаса. Това е техният начин да засвидетелстват уважението си към българската култура, история и природа. И то просто ние нямаме тези неща в Чехия, не имаме някакви манастири, но не като Черепиш. Значи за нас какво, всичко е много впечатливащо. А Искарския пролом, много, реката Искар, Балкана. Ние идваме в България много години, обичаме България така. И тук сме да помагаме малко. По-късно есента пак ще дойдат, за да помагат съвсем безвъзмезно да се съхрани красотата на нашата родина. Засъбуди се, Румяна Попова.